Ето едно видео на 25-ти понеделник 2013 година. Шонефелд, грешка, Берлин, Темпелхоф, Уест Берлин, Темпелхоф. Това е пристанището, летището на заключение Уест Берлин. Че Кенеди и Хрущов са решили да приключат с Студената война. И това е толкова отдавна, 63-та година, точно когато съм се раждал. И точно тогава това не е било изгодно за Рокфелер, Ротшилд и всичките марионетки на тогавашното време. В далечината, извинявайте, се вижда кулата в Берлин, източен Берлин, където съм бил, Александър Плац, където съм бил 86-та година и съм гледал точно това летище. 86-та година. За първи път пътувах с самолет през живота си. Супер! Значи, продължаваме историята. Нашия Николай Хрущов и Джон Кенеди Фицджералд, който е женен за Джаклин с две дечица, любовница, как се казваше, она е русата. Ще се седя по-нататъка. Жаклин се жени после след убийството на Кенеди 22 ноември 63-та година. Кенеди е бил прострелян в Далас след много щателна подготовка от най-великите пари на това време, защото са били под оплашени от неговите действия за по-добър живот с СССР, бившия Съветски съюз. Окей. Значи, това е прекрасна гледка днеска. Такъв слънчев ден. Много му е хубаво. Много красив слънчев ден. И тая писта. Ето я. Толкова дълги километри. Значи вървя от единия край до другия, някъде за около 20 минути. Супер красота, супер история, и този асфалт тогава не се е променял, гледай го, супер асфалт, браво на него, ето го, Темпелхоф, Берлин, закритото летище на Уест Берлин, остава още едно работещо летище, старо. Моето Шонефелд, където аз пътувам за първи път през живота си с самолече. Анчи, с колко места беше, много малко и друсаше като малка каручка. Много поздрави на моята женичка, любимата Иляна Милкова Димитрова, която ми научи да бъде добър в старите си години. Много е важно. Младете, бойни години, не съм толкова сигурен. Окей. Ето го, това е наше, който си кара скоростни кънки и излита от пистата Темпелхоф. За някъде си. Темпелхоф от другата страна излиза на Херманштрасе, където е Нойкьон. Нойкьон е малката Турция. И
говориш на турски. На времето са ги изолирали в най-крайните части на Западен Берлин, с цел да са близо до стената. А сега Нойхьон е център на Берлин и са много щастливи. Амударя, амударя. Ето го отново. Александър плац в лявата страна, малко е трудно да се забележи, но това е кулата Александър плац, която съм пил кафенце преди толкова много години, 1986. И как се казваше на Кирен Димитра, която беше матресата му? Една много известна руса пичка. Как се казваш? Супер видео. Много ми харесва. Не гледа нищо, но не съм всъщност това е история. Точно тая писта, толкова излитания. Започва да свършва картата. Затова спирам записа и продължавам, когато